Здравейте! Сега аз ще гримирам Деси. И така, започваме да вържиме. Така. Ти ми закриваш и носа и виждам. Папанар. Не ти виждаш, ама. Сега не виждам. Така. С какво започваш? Фъните. Не ме убивай. Така. Дай аз. Сега какво? Грим. Чакай. Ето. От тая страна взимай. От тук. Къде са ти ръците? Другото де. Сега има... Не! Аз си решавам гозна къде. Стига! Не, сега другото. Ох, стига! О, на носа! Не се три. Не се три, айде сега, руш. Или по-точно. Стой, искам аз да ти кажа кога да спреш. Стига. Не, аз ще кажа. Не са сред. И кажи завършени. Стига де! Вижте завършения вид. Айде, чао! Чао!